Червеният ъгъл на ринга. Роберто Петров. До него в синият ъгъл. Сами Хосни! Шампион по ММА за младежи, 60 кг боец без загуба на аматьорския ринг, Роберто Петров! Срещу него в синият ъгъл е старозагорския шампион по кикбокс с тегло от 59 кг и 900 грама, Сами Хосни! Рефер на двобоя Емо Тонев. Поздравете се, слушайте ми команите и ги изпълнявайте. Мисля, че ще видим двама дебютанти на професионалния ринг. Джадж! В ММА и двамата Джадж. Обаче с добри прояви в ММА и младежи. Роберто Петров има една среща вече професионална. Да. Доста добре се представя. Много подвижен, както дупнешката школа. Всички са изключително грамотни в стойка. Обратен гард. Опасно ниско се сваля на моменти ръцете сами. Хосни. Но до сега започна добре. С хайки, който беше хванат от Роберто. Тръгна веднага за сайт, но много добре го вкара в гарда Сами Хосни. Справиха сами се измъкна чудесно от тази ситуация. Ето виждаме отново Роберто с тейкдаун. Успя да завладее този тук. Път успя да мине в сайт. Не знам дали ще успее да го задържи. Трябва малко по-ниско, малко по-плътно, за да успее да контролира опонента си. Много е важно първо да се задържа хубава позиция, да се позиционира добре състезателя, след това да започне атака, било то с ключ или с удари, защото видяхме предния път как веднага след събарянето сами се изправи. Много правилно в момента. В момента и сега действа правилно, според мен, Сами. Виж как държи с ръце. Сега изпусна момента. Успя да атакува и то изненадващо Роберто Петров и по този начин взе и един халфгард, нали? Халфгард е в момента. Захвана го за гилотина. Според мен Роберто не трябваше толкова лесно да дава. По този начин да го захващат. Има право сами с краката, да. Да, стига опонента му да е изправен. Получи удар в пластила, обаче Роберто Петров. Рефера веднага предупреди състезателя от Стара Загора. Но видя колко умело приложи поредния тейкдаун Роберто. Сега опита се да мине гарда с натискане на коляното през центъра.
но не успя да го направи, опитва за втори път. Добре контролира главата му състезателят от Стара Загора. Не получава тежки удари, тъй като Роберто не може да се изправи да се размахне хубаво. Това, което ми прави впечатление, че макар че сами Хосни за сега, ако генерално се погледне, може би губи с 3 тейкдауна, вече му приложи Роберто, но въпреки това много умело действа, виж, и нито един удар всъщност не получи. Успя даже да посера маунт. Маунт обаче сгреши, веднага отсайд премина в маунт и започна да работи състезателят от дупница. Сами Хосни трябва да избие, опитал се с крака да го закачи. Висок е маунта вече, много трудно ще им бъде да избива. Трудно е за него да се предпазва. Но сега ще тръгне за армбар. Успя да се хване ръката. Успя да видим докъде ще стигне обаче с този армбар. Изправи се. Много добре го захвана с краката си, по този начин за да го контрира. Сега трябва да измъкне ръката. Още един път. Виж как умело действа той с крака си. Просто знае, че това е основния фактор. Няма право да рита. Няма право да рита обаче, докато създателя на земя. Няма право да го рита. Рефера малко късно реагира. Но въпреки това нямаше фатални последици. От тук трудно се вижда от тая гледна точка, да. Но да, продължава да го държи. Армбар. Чудесно изпълнява Роберто Петров сега. Армбар. Не се предава сами. Не. Хосни тръгва да се изправя. И сега се измъкна се. Самия. Той вече в маунт позишън. В момента е в гарда. В гарда е, но го захвана за триъгълник. Триъгълник, може би. Допусна това е елементарна грешка. Трябва да дръпне главата му, да дръпне главата хубаво с две ръце и да разпъни с таза нагоре. Това, което трябва да направи, има чудесен ъгъл, трябва да тръгне в момента и на армбар. Може да разкопчи триъгълника и да тръгне на армбар. Мисля си, че той не желая това, предпочита, ако може от триъгълник да приключи матча. Няма да стане обаче. Да, сега вече трябва да захвани главата и да я дърпа с две ръце. Добре е захванал триъгълника. Много добре. Виж колко гъвкав е Роберто. Как се е сгънал почти в пакет. Само и само за да може да приложи този триъгълник. Ето, по тук е чудесно. Разбира се. Елате насам. Чакам, бързмец. Дами и господа, победител със задушаване е състезателят от червения тъгъл Роберто Петров! Ще поканя на ринга да се качи заместник мета на Благоевград господин Скрижовски, който ще връчи награда на победителя. От Дупница, Роберто